Така, здравейте, потребители на VBOX. Аз съм Слад от клана More Gamer TV и това е първият ни урок на How To. Така, в този урок ще ви покажа как да си сложите фонове, нали, на Photoscape. Защото като с Windows 7 и при мен беше така поне, нямах достатъчно фонове и за целта ще ви трябва да си изтеглите, пък и ако искате по-яки фонове, ще трябва да си изтеглите. Така, значи влизате в сайта thefont.com, значи ще ви го дам в описанието долу на този клип. Така, след като влезнете в сайта, първоначално ви дава това. Цъкате New Fonts и ето, излизат ви колкото искате фонове, нали. Това са най-новите, ето ги долу всички фонове. Има доста яки фонове. Да кажем, аз ще си изтегля този фон. Изтеглям си този фон. Така. Като съм го изтеглил, слагам си го на десктопа. Опа. Момент, нещо се обърка, значи като съм го изтеглил, нали, си го слагам на десктопа. Тук и разархивирате. След това ще ви се, нали, след като го разархивирате, ще ви излезе една папка. Значи цъкате и ето това, копирате това, давате копи. Сега влизате и давате в Local C, където ви е Windows, отивате в папката Windows, Fonts и съответно поставяте тук този фонд, така. Ето го фона, значи той как се казваше, After Cheater, ето го, вижте как изглежда той. Това е урокът, надявам се да съм ви бил полезен. Скоро ще ви очакват доста клипове, в момента разполагам с тези игри. Така, кандидатирайте се и до нови срещи. Чао, чао!